Здравейте, приятели! Време да ви покажем един висококласен гейминг лаптоп с самостоятелна видеокарта на Nvidia и Intelски процесор. И това е Acer Predator 15 G9592. Нека започнем с външният вид. На задната част на екрана седи едно много добре изглеждащо лого с името на серията и LED осветление в краищата. Всъщност има и лого на Acer, което е на главното тяло, а не на задната част на екрана, както сме виждали досега. Целият е покрит с черен мат. Аз много му се кефия, тъй като не се износва през времето, както излъсканията алуминии. В долната част виждаме 4 гумени кърченца, които помагат на много пара да диша, както и застопорява цялото тяло на каквато и да е повърхност. Виждаме един червен вграден субвуфър, който е част от Predator Sound 4.2, представяйки Dolby Surround. Има и плъзгащ се механизъм, който може да премахне и Blu-ray драйва. Но защо вие да премахате Blu-ray драйва? Просто защото може да инсталирате Predator Frostcore. Общо взето, изключвате лаптопа, вадите драйва, вкарате допълнителен Predator Frostcore и сега имате трети вентилатор вместо драйв, който така иначе сигурно нямаше да използвате. Готино ли е? Да. Ефективно ли е? Да речем. Няма огромни промени, но сваля температурата на CPU-то и GPU-то с по 3 градуса на всяко. Не е нещо, което ще промени начина на работа, но е нещо, което лично мен много ме кефи. По цялата тази машинка имаме блестящ Intel Core i7 4-ядрен процесор на честота 2,6 GHz, която достига до 3,5 GHz с 6 MB кеш. Както и видеокарта Nvidia GTX 980M, 8 GB GDDR5, която е направо страхотна, 32 GB RAM, която изцяло ще запълни браузър таб нуждите ви, защото всички знаем колко таба обичаме да имаме. Има Bluetooth 4.1. Това невероятно оръжие е заредено с 6000 мАч батерия, с минимални 6 часа на работа, зависещи от потребата на въпросното оръжие. Този уникален лаптоп притежава 1 терабайт хард драйв и 256 гигабайта NVMe SSD, което си направи лудост. Не само защото NVMe драйвове са супер хипер бързи, ами и защото в сайта не ви казва, че го получавате, а на кутията пише са PSIe, което не е грешка, но не показва уникалната мощност, която лаптопа в действителност има. Нека продължим. От лявата страна на лаптопа виждаме, освен Predator Frostcore, че има SD карт слот, 2 3,5 аудио жака за слушалки и микрофон, 2 USB 3.0 порта, а отдясно има 2 USB 3.0 порта, HDMI порт, Ethernet кабел порт и Lock Switch. Клавиатурата е страхотна, начинът по който изпъкват бутоните ви позволява да имате изцял контрол и има 4 зони с различни светлини. Имате 5 hotkey и един профил key, който ако сметнем, значи имате допълнително 15 бутона. Пада е доста готин, размерът е достатъчно голям и има 2 отделни бутона, което аз лично много харесвам, защото не е нужно да гледам надолу, за да видя на коя част от бутона ми е пръста. А до него виждаме и on и off switch, който ни позволява да изключим пада, за да не стават грешки докато използваме мишка. Екранът е 15,6 инчов 1080p, който поддържа Nvidia G-Sync. Ако погледнете в долната част на тялото, може да видите стикерче, което посочва, че има мониторна поддръжка, а това означава, че ако сложите G-Sync монитор, ще работи както предназначено. Общо взето за машинката няма какво друго да се каже. Ако сте фенове на супер готин дизайн, с интересни цветове, с мощност, която ви позволява да правите абсолютно всичко, за което сетите, където и да сте, това е лаптопа за вас. Измоли ми се пръста! Това и това...